България избра своите народни представители, а в хода на заточните разговори между политическите сили вече е ясно и едно от условията за започване на преговори между тях за бъдещето на страната. И това условие е Висшият съдебен съвет да спре процедурата по избор на следващия главен прокурор. Знаем, кандидатът е само един, сегашният временно изпълняващ функциите Борислав Сарафов. Със същото искане вече излезе и президента Румен Радев. Излязоха и Съюзът на съдиите, както и всички 27 адвокатски колеги в страната. Ситуацията изглежда много сходна с тази, при която през 2019 година за главен прокурор беше избран Иван Гешев. И тогава, и сега, в подкрепа на единствения кандидат, се обявиха Асоциацията на прокурорите и Камерата на следователите. Наш гост днес е Мариан Маринов, говорител на Националната следствена служба. Здравейте! Здравейте на вас, здравейте на вашите зрители и вашите слушатели. Честит празник! Честит празник на 1 ноември ни гостувате. Как ви звучи този разговор за бъдещето на страната, поставен на карта заради това дали ще продължи или ще бъде спряна процедурата за избор на следващия главен прокурор? Не виждам някаква трагедия. Главният прокурор не е панацея, не е решаващия фактор, за да продължи страната да върви и да се движи. Да ви дам пример, че съм работил при 5 главни прокурора и изобщо ние не забелязваме кой е главен прокурор, всеки си върши работата. Смятам, че тук не би следвало да се притесняват хората, които нямат взимане, даване с прокурор. Много от хората знаят кой е главен прокурор. И знаят и последните петима. Не знам какво имате предвид. Говорим за сегашния кандидат за главен прокурор. Аз го познавам като директор. Ако питате моето мнение, но повече от това няма какво да кажа, защото не съм аз факторът, от който зависи. Директор на Национална следствена служба. Има кадрови орган, който е колективен. Това е един от най-демократично функциониращите органи. Колективен орган има няколко човека, които са избрани представители на различни гилдии, на парламентарни квоти и всеки от тях има собствена преценка и те колективно формират своето решение. И прозрачно на всичкото отгоре. Кажете ми друг... съдебен съвет, говорим. Говорим за Висшия съдебен съвет. Кажете ми друг орган, който така публично да води своите заседания и да се обяснява пред медиите какво е направил. Е, тъкмо тази публичност дава аргументи в публичния дебат да се говори за зависимости, за политическо влияние в действията на този Висш съдебен съвет. Винаги ще се говори за зависимости. Няма независим човек, който да не се съобразява с някой и с някого. Но това не следва да се отразява на едно балансирано решение за избора на конкретна личност. Ама това е опасно, когато зависимостта от политически сили и политически лидери, а говорим за независимата съдебна власт. Опасно е, но вие го казвате. А вие как го преценявате? Аз го преценявам, че преценката се прави не от един човек, а от колективен орган, който е конституционно определен да направи своя избор. Винаги някой няма да му е изгодно да бъде избран определен човек, но всеки си има своите съображения. Аз не съм чул съображенията на някои, които се противопоставят. Говори се за морални, доколкото чуя, морални аргументи. Имате и конкретна обоснованост и конкретни случаи. Моралните норми не са разписани някъде и те са много субективни. Те са на базата на традициите, на възгледите на хората. Тоест не виждате проблем в зависимости на членове на Висшия съдебен съвет от политически сили. Искате да се съгласа с вашия въпрос? Не, искам да опровергаете с аргументи. Няма как да го опровергаете. Първо не виждам, аз нямам поглед върху своите началници, както се казва. Не мога да знам те какво правят. Ако говорите, може би има предвид една тиражирана снимка. Искам да с Пето Еврото. Аз много бих искал да видя списък на лицата, за които се говори, че са били в неговия ресторант 8-те джуджета. Не вярвам някой от тях да излезе и публично да се снима така със семейството си, за да бъде компрометиран. Това по какъв начин оневинява Борислав Сарафов за срещите му с Пето? Какво значи да го оневинява? Каква е вината някой да се снима с някого на улица? Въпросът е с кого? Да, с кого? Аз с Пето Еврото съм се виждал в съдебната палата, когато беше шеф на следствието. По дела. Работни ме по дела. Нормално. Ходили сте в ресторанта 8-те джуджета? Никога не съм ходил, не знам къде се намира. Но
Да не анализираме това. Просто само кажете, да вие какво виждате в тази снимка? В тази снимка виждам опит за бъдещо използване с цел компрометиране на лицето, което е снимано. А Петьо Еврото в момента, в който се вижда с господин Сарафов. Вижте, водиме разследване за въздействието на тази снимка. Успешно е въздействието. Показва се в момента, когато Петьо Еврото вече е осветен като обвързан с някакви кръгове. Само искам да ви кажа, че кръгове в съдебната система няма. Това не са кръгове, които са част от структурата. Говори се за кръгове. Това са лица извън съдебната система, които познават нейното функциониране и търсят близки познанства с цел въздействие. И точно така те събират компромати. На някого вероятно се дават някакви финансови средства, как се чу по медиите. И по този начин се изграждат кръгове извън системата, които обаче влияят в определен момент на определени хора. Господин Маринов, много събеседници сме питали с този казус. Сме се занимавали, но по-подходящ от вас не сме имали. Какво е това, което най-често кара свидетелите да променят показанията си или да се откажат от свои показания? Това е много хубав въпрос, защото аз съм се сблъскал в практиката с такива проблеми, които обръщат едно дело, което е за съд. Повдига се обвинение, с обвинителния акт влиза в съда и изведнъж важни свидетели. Пред очите ти си променят показанията, ама аз не си спомням кое ги кара. Това са интересите на обвиняемия, за да заличи гласни доказателства. Гласните доказателства не са стабилни, те са изменчиви. Затова на тях не може да се разчита на 100%. Така че трябва внимателно да се работи. Какво е вашето обяснение? Трима ключови свидетели, които разказват и дават показания за участието на Борислав Сарафов в целия сюжет 8-те джуджета и говорят за него, променят показанията си и се отказват от тях в момента, в който той става изпълняващ функциите главен прокурор. Не ми е известен казус, честно ви казвам. Аз даже не знаех, че за това ще ме питате. Вие влязохте в темата и аз просто се сетих за това. Влязохме, защото вие подсказахте, насочихте ме на там. Аз подех. Какво е обяснението ви? Става той изпълняващ функциите главен прокурор и трима... Не мога да имам обяснение. Не мога да имам обяснение. А имате ли обяснение на това, че през последните дни поради съществени нередности в обвинителния акт срещу Петьо Петров Еврото съдия прекратил производството и го връща на прокуратурата? Как ви звучи тази новина? Тя буквално отпреди. Случва се това нещо. Случва се. Трябва да се... Вижте, контролът върху актовете на съда и на прокуратурата си е регламентиран в процесуалните закони. Аз не мога да коментирам дело, което не ми е възложено. Нямам никаква представа първо по същество на делото. Не мога да правя анализ на доказателства, които не познавам. Така че тук няма да съм ви полезен. Господин Маринов, баш с Петьо Еврото се случи. Точно той е известен, затова ви прави впечатление. Това не е прецедент. И вие казахте, какви са причините ни свидетели да си променят показанията. Когато обаче е свързано с толкова ключови герои, участващи в техните показания, те дават показания за срещи, за многократни посещения на господин Сарафов в ресторанта на Пепи Еврото. И изведнъж се отказват. Момент. Натиск. Сега, възможно, понеже ме хващате неподготвен тук, защото аз не знам самия казус. Наистина не съм го проучил. Замислили сте и другия вариант, че тези свидетели предварително са накарани да говорят нещо, което да е удобно да се скалъпи едно обвинение. И това го има. Нека да не... Аз и това се да случва... Да, това е само да кажем Любена Павлова, която беше съпруга на Пепи Еврото, една от тях, още двама. Извинявам се за Любена Павлова. Аз не мога да кажа, че това е надежден свидетел. Тя е абсолютно заинтересована. Как го преценявате това? Ми е така от телевизията, това, което показвате по телевизията. Аз така съм го преценил. Имам възможността да преценявам хората от собствен опит. Тя е пристрастна, тя е обвързана, тя работи в този ресторант. Многократно го казва. Димитър Стоянов, който е собственика на Делта Гард, също променя своите показания според източници на капитал, които бяха писали тогава. Тези хора са използвани, за да... От кого са използвани? Не знам. От прокуратурата. И защото нали развихте тезата, че някой първо ги кара да отидат с едни показания, за да ги променят после? Дайте не го чопнем, това няма тук да изкарам. Вие ходите към това после, като стигнем до въпрос, който е труден отговор, да не го чоплим. Добре, правиме крачка назад. Две напред, една назад.
Дайте да сменим темата. Това не е... За мен няма да съм ви полезен. Ще разсъждаваме върху нещо, което аз не познавам. Ако познавам казуса, ще ви бъда много по-полезен. Просто губим времето и на зрителите и нашето. Просто целият проблем е дали когато са давали показанията по времето на Иван Гешев, зад когото също стояхте, когато той се кандидатира, са били подлагани на натиск или сега са подложени на натиск, когато се сменя властта и на поста. Как да ви кажа? Аз даже не го знам този казус. Колко независимо е според вас прокуратурата под ръководството на Борислав Сарафов? Почти година и половина той е изпълняващ функциите длъжността. Не знам да има измерител за колко или толкова. В смисъл, прокуратурата си упражнява функциите, както ви казах, независимо кой е главен прокурор. Просто шума около работата е различен. Зависи в какви взаимоотношения и диалози влиза. Все пак той е лицето на прокуратурата и личностните му отношения с разни лица рефлектират върху взаимоотношенията и... Личностите, взаимоотношения на кого? На главния прокурор? На лицето, на всеки ръководител в държавата, личностните отношения, особено хората, които са овластени с вас, се отразяват жестоко върху публичното пространство, защото когато един човек е овластен, независимо дали е министър на вътрешните работи, независимо дали е главен секретар на МВР, дали е главен прокурор, когато един човек упражнява властта, за да покаже мускули, това дразни, разбира се. И се отразява. Този разговор за господин Сарафов ли е, че говоря използва... Господин Сарафов, защото... не съм забелязал да прави такъв подход, да действа по този начин. А какво е вашето обяснение? Защо, вие казвате, има кръгове на влияние, които са извън прокуратурата, опитват се да влияят върху и решения съда. И извън съда и съдебната система. Къде са разследванията за тези кръгове на влияние? Къде са разследванията? Тези кръгове на влияние не са явни. Те не някъде да са оставили доказателства. Те придобиха облик след убийството на Мартин Божанов, нотариус. Да, то за всички стана ясно това, че го има. Значи, аз правя анализ на базата на това, което се е случило и което става явно. Господин Маринов, ама нали, то нищо и те и престъпленията не са явни, както и кръговете на влияние. Да, целта на разследващите... Винаги остават следи. Те и кръговете на влияние със своите действия оставят следи. Вижте, тези действия не се извършват... Точно казвате, това не може да бъде разследвано. Не се извършват така, че да са публично достояние, нито са достояние на колегите. Извършват се тайно, подмолно и не са от вчера. Имаше преди време, помните, пак един скандал с замесени членове на Висшия съвет, с кадруване в Висшия съвет. Явно е много апетитно влиянието в тази система. И има хора изобретателни, които си работят в тази система. Не ги познавам. Ама разследването не трябва ли тъкмо да изобличава тези хората, които влияят на съдебната система? Разследване ще има, когато бъдат разкрити. Когато бъдат разкрити и бъде започнало едно производство, тогава ще има разследване. На нещо, което го няма, как да го разследваме? Ама нещо, което не е търсено, може ли да бъде намерено? Ема, вижте, търсенето... Кой да го търси? Кажете ми. Вие сте хората, които търсят активно, разследват се журналистика. Ние сме готови да поемем цялата отговорност, обаче все пак смятахме, че имаме следствие, прокуратура, полиция. Имате ги. А те какво работят, ако не разследват? Дълга е темата. Сега цяла лекция ще ви направя, ако искате, но няма да ни стигне днешния панел. Кажете ни един аргумент силен, за да подкрепяте сега Борислав Сарафов за поста главен прокурор, и то не с временно изпълняващи функции, а с постоянно на поста 7-годишен мандат. Аз съм говорител, не съм адвокат на Борислав Сарафов и не искам да заставам да подкрепям. Има кадрови орган, който ще вземе решение... С изтекло мандат. Да. Изтекло, но това не означава, че той не може да функционира. Той, освен с избора на главен прокурор, се занимава и с административна дейност, с назначаване на много други ръководители в прокуратурата. За никой не се чува, защото този е назначен. Просто трябва да има движение. Без да адвокатствате, кажете ни, защо следствието, националното следствие и вашите колеги всички се обединяват и подкрепят Борислав Сарафов? Не съм сигурен, че са всички. Убеден съм, че има хора, които не го харесват. Извинявайте, никой началник не е удобен за всичките подчинени.
Питаме ви все пак камерата на следователите. Излязохте с позиция в подкрепа. Вие самия слушах и четох ваши изяви. Сте се запознали с концепцията на господин Сара. Значи сте видяли. Аз давам една оценка моя лична на базата на това, което той направи за следствието. И съм сигурен, че той би направил това и за прокуратурата. Убеден съм, защото такъв е неговия стил на работа. Следствието живна, както се казва. Подгряни под краката, когато се появи господин Сарафов, имаше едни негативни мнения за Национална следствена служба, той ги промени. Това е съвсем обективно и няма какво да се оспорва. А в други детайли да не навлизаме сега. Това е основният аргумент. Благодарим ви. Разговор за това кой да бъде главен прокурор на България и как да бъде избран, дали от настоящия състав на Висшия съдебен съвет, продължава.